Ширшасана – подготовка. Релаксация в детска поза. С вдишане изправяме тялото. С бавни, балансирани движения повдигаме първо единия крак, след това другия крак. Колената нагоре, раменете далече от ушите. Повдигаме и стъпалата. Класическа ширшасана. Разтваряне на краката в страни. Вариации. Единият крак назад, а другият напред. Размяна на краката. Извиване на цялото тяло от кръстът и тазът. С разтворени крака в сплит, шпагат. Преминаване към падмасана, лотос в ширшасана. Вариации. Разпускане на лотос и бавно разпускане на челната стойка. Отпочиваме в детска поза. Ръцете отпускаме с дланите догоре до стъпалата. Демонстрирал Вани Деви, Мадока и Шибаши.